Ето ни отново след рекламите. Шоуто става горещо, защото е време за следващият талант. Той е от Перник, но цяла Сърбия крещи името му. Той е един от претендентите за спечелване на най-големият музикален формат в съседката ни, Звезда Гранде. Той е Яни Янков. Аплодисменти. Аплодисменти. Добър вечер. За нас е огромна чест и удоволствие да бъдем тук. Благодарим за поканата. Nisi me vidjela od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi. Ne pamtim ja, možda si s drugim sreću pronašla, možda si s drugim sreću pronašla. Znam da je otec priča za sebe, često je pijan psovao tebe, čuo sam ja. Možda je bolje što si otišla. Vjeruj mi, ja te razumijem sada. Htjela si život, bila si mlada. Kajaš se, znam, ne brini majko, sve ti oprašta. Ne brini majko, sve ti oprašta. Bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci kako si mogla bez mene sve. Благодарим. Добре дошъл във Видин, Яни. Добре заварили. Как си? Супер. Как? Много ми е драго. Благодарим за поканата, че сме заедно на новогодишната нощ. И аз си благодаря, че прие. Знам, че сръбкините се луди по теб. Кво става там сега? Я кажи. Макар, че не знам дали е удачно. Смисъл, дали можеш да кажеш каква е емоцията в Звезда Гранде? Да, разбира се. Значи искам да кажа, че това е моята мечта от дете. Аз това предаване го гледам откакто се помня. И винаги съм си мислил, че като цяло е невъзможно българин да отиде там, аз да отида там. И
реших съвсем случайно, стана, видях в интернет кастинга, нали, и си подадох. Там имаше разни формуляри се попълват и 2-3 клипчета, като след това мина доста време, аз въобще бях забравил и отписал, нали, това нещо, и един ден ми звъни сръбски номер и веднага се сетих, че за това, и вече... Какво си каза тогава? Звъни ти, каза, заповядайте, ще участвате. Еми да, това имаше, нали, предварителен кръг, който е там. Въобще не мога да взема решение. Аз звъня на колегата ми веднага, нали, след разговора, и не мога да му обясня въобще, защото наистина за мен това е нещо, което е било... За мен беше невъзможно това нещо да се случи. На кой етап си сега? Нека да кажем и това. Сега съм в трети кръг. Той ще издадеме малко, нали? На 10 януари ще се снима и трети кръг. Вече знаем кой ще бъде моя дуелист, защото вече сме на етап дуели. А как е там конкуренцията? Страшна пред. Е, разбира се, това е... Аз имам чувството, че там всеки втори може да пее. Да, също. Нещо странно е. Значи... Аз не мога да пея, опитвам се нещо да правя, обаче, нали, всички бягат, като почна. Аз като стъпих там на сцената и, нали, обикновено в предавания сцените изглеждат много големи, но всъщност не е така. Човек там, като излязох и гледам нещо огромно, ама огромно. Като при нас, нали? И това на пробите, преди да изляза, нали, на... вече на самия кастинг, и е така. Да, и аз така. Да, и излизам след пробите и казвам, викам, аз си ходим, аз въобще няма да се явявам. Имах чувство, че съм в Китай, търси талант. Наистина въобще не се чувствах на място, много се бях притеснил. Вече след като дойде момента, изключих абсолютно всичко, нали, цялата емоция, и съм доволен много. След това във втори кръг, е сега, вие сте гледали. Определено гледахме. Да, и там вече нещата са доста по-спокойни, по-добре, доста по-добре от първи кръг. И наистина се надявам във всеки следващ кръг да надграждаме, да надграждаме, и за мен това е огромен успех, каквото и да стане там. Да, за мен е пробив. Наистина. Да, докато тук у нас пробиват всякакви хора, там много трудно се пробива, особено в... Наистина ти пожелавам успех и те оставям да взривиш тази публика, защото тези хора, откакто разбраха, че ще идваш в нашата новогодишна програма, те чакат. Затова... Много се радвам. Успех! Нека следващия поздрав звучи специално за всички вас. Грешан био,
съм те понизил. Ja to znaj, zašto priče, zašto laži, nisam grešan, ja to znaj. Ще направим още един поздрав. Това е, между другото, химна на Перник. Аз сигурен съм, че това е една от любимите песни на всички жители на град Видин. Айде, маестро! Си некад била, прозори со твои ночи.
шизофрени, яви се любви, знай, тежко е мене, отвори ми своя врата, јер я сам човек кој куца, верни слуга, што те моли, заробљени, што те воли, ти кралице. Какво да кажеш? Ама от София иска да прекъсваме за реклама. Не става. Какво ще правим я? Какво да кажеш? Да питаме началника. Я да видим началника, какво ще кажеш? Началник, какво правим с тия хора са? Или да свириме? Извънредно. Коя ти е песен на сърцето? Еми, айде два галеба бела. Това ли е песента? Яни Янков за вас, още една песен. За всички колеги, специално за прекрасната група DJ Tuto. Галеба бела у средној ночи, лете ли море, а бура је била, ветар их баци на једну стену, а он ту оста. А она оде, остави нега, да чека свою последњој зору, једино мало нажује сна. Да се пожали воден от мору. Реци ой море, на њу још волим, за злу је судбу своју не кривим. Ах, зар се тако сад љубав дели, ја да умире, а она да живи. Благодарим.
О, ние те о зору да чека. О, ние те о сунце да сине. С високе стене баци сега. А живот хода и да не тече, нова се зора над море буди, и едино истина остаје се. По сръбската телевизия, бе? Нямам идея. Ако искате да гледате Яни, посетете YouTube канала му. Как могат да те последват хората? Яни Мюзик. Яни Мюзик! А сега вижте какъв прах за пране да ползвате. Ако сте прилежна домакиня, веднага след което тук ще стане горещо. Още веднъж аплодисменти за Яни! Реклама! Реклама!